Слава на Господа за всички чудесни свидетелства. Амин. Ако Бог го е направил за тях, Бог ще го направи и за теб. Бог не гледа на лице. Бог винаги има най-доброто за всеки човек. И сякаш Бог се фокусира върху теб. Той знае броя на космите на главата ти. Той не вижда тълпа. Той вижда отделни личности. Питате ме как е възможно, защото ние не сме Бог, но Той е. Той може да обръща много лично внимание, близко внимание на подробностите в живота ти. Не само това, помислете. Ние сме Неговия най-голям интерес на земята. Но Библията ни казва, че Той се грижи дори за птиците в небето. Той знае, когато някой от тях падне. Той казва, че нито една от тях не пада без знанието на Отца. Той се грижи дори и за полските кремове. Без значение колко безпокойства имат. И икономиката тук, също така и на онези, които гледат в различните страни. Моя баща се грижи. Ако Той храни небесните птици и облича кремовете в долината, които днес ги има, утре ги няма, и Той се грижи за временни неща като тези, Исус поглежда към нас и казва, колко повече Той ще облича вас. И аз вярвам, че когато Исус сподели това, тази проповед, на хълма на хълма, всеки път, когато ние посещаваме този хълм на добродетелите, този чудесен хълм, когато видите долинските кремове, Той се грижи за тях и за небесните птици, и този стих продължава да звучи по планините. Понеже можете да ги видите. Амин. Той казва, ако отскубнете една малка лилия, на иврит се казва шушаним, лилия, някои от тях са розови, някои са жълти, и той ги поглежда. Дори и Соломон в цялата си слава. А Соломон е най-богатият човек. Беше и все още държи рекорда като най-богатият човек в историята. Милиардер. Исус казва, в цялата си слава не може да се облече като едно от тях. Амин? Соломон трябваше да взема дрехите отвън, за да ги поставя на себе си. А тези лилии, най-малкото от тях, те произвеждат собственото си облекло. То е вътре в тях. Амин? И затова е толкова красиво, когато ги погледнеш. Бог иска да сте здрави. Бог иска здравето ви да блика отвътре ви. И знаете ли, ние живеем в един паднал свят. И частта от нашето тяло, която все още не е напълно изкупена, въпреки че е купена, но има изкупление по право, има изкупление по власт. Изкуплението по право е, когато някой купи нещо, тогава в уния времена, в Израел в уния времена, когато купеха нещо, беше тяхно. Но още не претендираха за него. Беше им казано да сложат депозит. Библията казва, че ние всички на земята днес, ние имаме залога на Святия Дух, депозита на Святия Дух. Ние сме пълни със Святия Дух, което е гаранция за нашето изкупление. Но ние не сме изкупени. Не, ние сме изкупени по право, но има изкупление по власт, по сила, което идва. Когато Исус се върне, това тяло ще стане безсмъртно тяло. Амин. Вашето тяло ще стане безсмъртно, хора, което означава никога вече няма да подлежи на разлагане, на болест или на смърт. За колко дълго?
за цяла вечност. Амин. И аз търся, очаквам го. Когато Исус каза, издигнете очите си, изкуплението ви е близо. Чие е изкупление? Изкуплението на тялото. Така че там има част, с която имаме все още проблем, нали? Там е тази част, която Господ остави, понеже нашите духове и души, ние сме нови създания в Христос. Нашия дух е обитаван от Святия Дух, но ние, Библията казва, в нашата плът имаме това съкровище в пръстни съдове. И ние стенем. За какво стенем? Стенем, за да бъдем облечени с безсмъртие. Амин. Но до тогава изцелението е на наше разположение. Амин. Той плати и за това. Той купи това за нас на кръста. Затова някои хора казват, че с неговите рани ние сме изцелени. Някои се опитат да го тълкуват и да казват, това е духовно изцеление. Не, приятелю. Ние не сме духовно изцелени. Ние сме пресъздадени, родени отново. Изцелението е нещо, което е там, както тялото, но след това, когато се порежеш, Бог те изцелява. Ние сме пресъздадени в нещо, което не е съществувало преди. Това е нашия дух. Веднъж, когато приехме Исус Христос, нашите духове бяха пресъздадени. Амин. Нашите тела очакват прославеното тяло, когато се върне. Но нашите духове са пресъздадени. Не са изцелени. Изцелението е нещо, след като си изцелен, ти продължаваш и в старото тяло, нали? Имаме изцеление. Изправете се на крака. Искам да се моля за вас, за онези от вас, които имат заболявания в телата си. Някои имат заболявания, които дори не знаят. Там са от известно време. Но толкова сте свикнали с тях, може да е хронично заболяване, толкова сте свикнали и дори не го мислите. Но вие сте го мислили Бог да го изцели и то е част от живота ви. Когато приемете нещо, това означава, че тази сила на Бога да дойде в тая област. Виждал съм човек, когато бях по-млад. Аз бях в изцелително събрание и видях един човек, който имаше деформация в един от пръстите си и той беше на редицата за изцеление и изцеления ставаха. Имаше огромен изцелителен поток. И въпросът, когато го попитах дали иска да го излекува, казах му, Исус може да го премахне тази деформация. Той каза не. Беше нещо, с което се е родил и той го искаше. По-късно аз го попитах защо и той няма значение. Така че има хора, Бог никога няма на сила да те изцели, разбирате ли? Амин? Но е добре да искаш да бъдеш изцелен. Този израстък да бъде, този тумор да бъде премахнат. Кажи му, Господи, на Господ да го премахне. Амин. Не дай да искаш Бог да промени носът или лицето ти. Ние сме тук за изцеление. Можах да го чуя това в духа, почти можах да го видя в духа. И знаете ли, нашите хора са наистина хора на вяра. Те могат да вярват всичко. Бог да промени националността ти. Не, чакай. Леко. Добре? Има някои християни, които дори не казват думата болен. В днешни дни. Някой не може да каже думата болен, понеже Исус ни изкупи. Но знаеш ли, някой ако е болен, е болен. Затова имаш нужда от изцеление. И докато Исус се върне, и нашите тела са прославени, ние ще бъдем изцелени тогава. Но сега имаме нужда от изцеление. Добре. Постави ръката си върху областта, която е заболяла. Ако не знаеш къде, просто постави ръката си на главата. Слава на Господа, благодаря ти, Исус. Халелуя. Аз усещам този бриз на изцеление. И дори там в другите зали, във всички различни служби, където да се намирате и го гледате това точно сега. Бог знае кой ще гледа. И аз искам да кажа това, да взема тази възможност и да кажа на тази служба. Бог не е ограничен от факта, че ние го започнахме, или Господ го започва това в първата служба,
Но след това е само за първа служба. Не. Вие чувате ти свидетелства за хора, които са изцелени, които са чули проповедта да бъде проповядвана по телевизията, наживо, дори в Америка, в проповеди, които съм проповядал преди 2, 3, дори 5 години. И се изцеляват. Така че Господ не го прави по начина, по който хората го правят. Той го прави във вечността. Той вижда напред. Той вижда хора, които искат да докосне, да изцели. Колко повече втората служба, третата служба. Амин. И всички служби, които идват. Амин. Без значение къде се намираш. Слава на Господа. Ето го, още веднъж. Усещате ли бриза? Може ли да почувствате този ветрец? Този лек утренен ветрец. Адам и Бог се разхождаха в лекия вечерен ветрец. Постави ръката си на засегната област. Татко, благодаря ти за това, че си ни дал нашия Господ Исус, името над всяко име, чрез което Той е придобил едно по-превъзходно име. Няма друго име под небето, чрез което да се спасим. Но името на Исус. Неговото име е като помазание, е изцеление, излято. Неговото име е по-велико. Неговото име е повече. Неговото име е лукс. Самият Той. Неговото прекрасно име, чудесно име. Няма друго име, което да устои пред това име. И в това име, всичко, което не е от Бога, всяко проклятие, всяка болест, смърт, бяга от ужас пред името на Исус. Дори учениците някога се върнаха при Него и казаха: Господи, дори демоните ни се покоряват чрез Твоето име. Татко, какво име си дал на Твоя Син? В това име ние се молим. Чуй ни. И в това име болестите бягат. Тумори, разтопени, болки са изцелени. Благодаря ти, Татко, за това име, което е над всяко име. Сега в името на Господ Исус Христос, аз ти заповядвам да бъдеш изцелен от главата до пръстите на краката. И аз заповядвам на този тумор в името на Господ Исус Христос. Изчезни! Бъди премахнат от това тяло в името на Господ Исус Христос и бъди хвърлен в морето в името на Господ Исус Христос. Аз те произнасям изцелен от главата до пръстите на краката в името на Господ Исус Христос. Тази болка си отива в името на Господ Исус Христос. Аз заповядвам на всеки кокъл, на всяка кост да се намести на своето място в съвършенството, което Бог те е създал да функционираш в името на Исус. Аз заповядвам на всяко нещо, което не е добре в тялото ти, да бъде изцелено в името на Господ Исус Христос точно сега. Благодаря ти, Татко. И ти, лъжлив душе на болест, махни се от това тяло и го освободи. Пусни я на свобода в името на Исус Христос. Сега, хора, аз не викам срещу вас. Просто властта на Господ Исус Христос срещу тия болести. Ако не сте могли да движите нещо, започнете да го движите. Някой е бил изцелен от заболяване в рамото. Не можеше да се движи, сега можеш. Също така и болка в колената е била изцелена. О, хвалете името на Исус. Няколко главоболия. Хора са дошли с главоболия и вече ги няма. О, благодаря ти, Исус. Проверете тялото си. Започнете да правите нещо, което не сте могли да правите. Има две неща. Това е вярата, която правите, започнете да правите нещо, което не сте правили и ви казвате: Господи, вярвам ти.
уповавам в теб. И помните ли, Исус каза, твоята вяра те изцели. Така че едното нещо е вярата, която прави връзка, не е само силата на Бога. Но започнете да правите нещо, което не сте могли да правите преди. Точно сега, ако знаете, че болката вече няма, че тумора се е разтопил, болката в главата е изчезнала, може да си движите тялото по начин, по който не сте могли преди. Вие знаете, че сте изцелен. Моля ви, помахайте сега, навсякъде тук и също така там. Просто помахайте с ръка. Лидерите там ще ви забележат. Помахайте с ръка. Кажете, пастор, имам проблеми, сега го няма. Болката няма, заболяването е изчезнало. Помахайте с ръка. Продължайте да махате. Не се срамуйте, продължайте да махате. Благодаря ти, Господи. Покажете, че има тяло, което е изцелено. Не дейте да се страхувате. Може да мислите. Това е идеята. Но за кого свидетелстваш? За Исус. И също така насърчавам всички брати и сестри. Помните ли, когато бяха изцелявани от демони, Исус им казваше, идете и разкажете за великите неща, които Бог ви направи. Така че искам да помахате силно. Хората, които махате до там, айде, кажете. Здравейте, пастори, имам един брат тук, който има болка в рамото, отдясно, за последните 3-4 седмици. Сега болката е изчезнала и той може да движи ръката си. О, слава на Господа! Виж, той изглежда като някой кунг-фу майстор от Китай. И сега може да движи ръката си така. И той е имал проблем да движи рамото си и ръката си нагоре. Сега е окей. Благодаря ти, Исус. Нека да чуем още едно свидетелство. Пастор, имаме една сестра тук. Тя е наранила китката си, докато е правила упражнения. Хубаво е, че се упражняваш, че тренираш. И си имала болка, когато си движила китката си? Да, треньора ми ме накара да направя някои упражнения. Непослушен. И откакто го направих това, имаше болка в кокала тук. И дори снощи казвах на семейството си, че боли. И точно сега, след молитвата, просто си отиде. Слава на Господа, благодаря ти, Исус. Ако треньорът ти от тази църква, добре. Някой друг? Тук тук има някои приятели от Уганда и тази сестра тук. Хей, Уганда! Знаете ли? Ще ви кажа по-късно. Добре, давай. Тя е имала болка в глезен, в коленете. В коленете ли? В глезените. На високи токове ли ходи сестра? Това е проблема. Аз мисля, че си достатъчно висока. Добре. Кажи ни какво се случи. Слава на Бог. Аз се казвам Мишел от Уганда. И случи се да съм с мои колеги. Ние сме тук от няколко дни и дойдохме, за да бъдем с вас. Ние ви гледаме по телевизията. Да. Повече от 10 години. И така. Аз имах болка в краката си и в глезените. Имаше болка, така ли? Да. Обикновено, когато пътувам, тогава чувствам най-много болката. Така че съм ходила на лекари, които проверяват. И те казват, стига си носила високи токчета, вземи си удобни обувки. Да си сложа стелки, но сега цялата болка се е махнала, така ли, сестра? Раздвижи кръка си нагоре-надолу. Всичко е изчезнало, така ли? Слава на Исус! Амин! Искам да ви кажа това. Моето телевизионно служение всъщност започна в Уганда. Вау! Амин! За първи път от всички страни в света
излъчвахме в Уганда, преди Америка. По някаква причина беше Уганда. Амин. И това е плода. Слава на Господа. Халелуя. Благодаря ти, Исус. Давай. Здравей, пасторе. Имаме сестра тук. Тя е имала болка във врата и беше толкова силна и идвала и си отивала. С нощи не е могла да спи добре заради болката. И след като си се помолил, тя се чувства напълно добре. Как се... Може ли да раздвижиш врата си, сестра? Чувстваш се освободена? Слава на Господа! Славата на Бога е върху лицето ти, сестра. Амин. Дайте на Исус хвалата, славата и почита. Халелуя. Добре. Имаме още... хората горе имат шанс, нали? Има брат тук, пастор, който е наранил коляното си вчера и не е могъл да стъпва на него и след като сте се молили, казва, че е напълно освободен. Добре. Да, виждам брата. Какво се случи с вас, господине? Ние бяхме на разходка и аз се подхлъзнах и не можех да се натоварвам вече. Но сега всичко се оправи. Може ли да си развиеш коляното нагоре-надолу? Болката няма, така ли? Да, цялата болка я няма. Благодаря ти, Исус. Халелуя. Нека да вземем още едно. Там? Давай. Пасторе, имаме една сестра, която е наранила хълбука си, десния си хълбук. На тренировка. Ей, хора, вие всички тренирате. Надявам се, че тия всичките треньори не са от наша църква. Сега болката е изчезнала напълно. Цялата болка ли изчезна, сестра? Да. О, халелуя, халелуя. Хайде, дайте на Исус хвалата и славата. И това е всичко за сега. Може да седнете. Слава на Господа. Господ продължава своето изцеление, дори по време на проповядване на Словото. При няколко седмици Господ ни говори и Господ каза: кажи на хората да продължават да бъдат в режим на приемане, дори и по време на проповядване на Словото. И през цялото време те ще бъдат изцелявани. По всяко време аз мога просто да ги изцеля, докато слушат Словото. Всъщност, вие сте в най-страхотната позиция, когато слушате Словото. Вие приемате, получавате облагите, добрините, благословенията на Словото. Може ли едно хубаво амин? Амин. И така, ние имаме много свидетелства от миналата седмица. Някой беше изцелен от сърдечно заболяване. Там е имал, мисля, че нещо като възпаление. Нещо такова ли беше? Беше ли сърдечно заболяване? Да. И някой е имал болка и Бог мигновенно го е изцелил. И ние получихме свидетелството, което дойде чрез един от пасторите и той ми го каза. Слава на Господа, даваме на Исус славата, само за да ви уведомя, че няма... Времето за изцеление не е свършило и след това Бог не прави нищо повече. Не. Бог знае през какво минаваш. Бог знае къде си. Пастор, още един въпрос задават хората. Как може изцелението ми да не се е проявило още? Ще ви кажа нещо. Вие сте се подобрили. Благодарете на Бога за това. Има едно място в Библията, където Исус... всички изцеления са мигновени, но в Библията се казва, че детето започна да се подобрява. И се казва, че продължи да се подобрява. Какво означава? Че твоето изцеление или възстановяване е започнало. И Библията използва фразата 30, 60, 100-кратно за проявлението на Словото. Така че със Словото на изцелението то се проявява 30, 60, 100-кратно. Понякога път е мигновено. Всички хора, които чухте сега, беше мигновено. Но за други, вашето изцеление е започнало. Амин. То ще се прояви. И благодаря на Бога за всяко подобрение. Например, ако не си могъл да вдигаш рамото си над рамото, благодаря на Бога за 30-кратното. Благодаря на Бога. В минало дори не си могъл да го повдигнеш така ръката си. Не дей. Едно нещо, което Бог не харесва, е духа на оплакване. Идваш на църква, толкова хубави неща се случват и ти намираш нещо погрешно. Амин. Пастор Лоренс изглежда толкова добре. И ти намираш грешка в него.
И ако не е той, съм аз. Намираш грешка, проблем в хвалението. Слава на Бога! Споделих една история, която всъщност е свръхбиблейска, така че не трябва да я приемаш като писание. Тя е разказана, но това е словото на устата, че Исус, предадено от уста на уста, че Исус веднъж е минал през едно село и е минал през тълпата и е погледнал в една яма, дупка и всички са държали носа си и са гледали с отвращение. И когато Исус е дошъл по-близо, хората са разделили като червеното море, за да го пуснат да мине. И той е видял обекта за отвращението им. И е било куче, което е умряло. И имало мухи навсякъде върху кучето. И Исус погледнал. И те го погледнали и казали, какво ще каже? И Исус казал, бисерите не са били никога по-бели от тези зъби. Зъбите на кучето. Той е намерил нещо красиво в този труп. Зъбите му. Амин. Амин. Това е поверие. Някой е казал за един Божи човек, знаеш ли нещо? Никой не казва нищо лошо за някой. Не казва нищо лошо дори за дявола. И той е казал, знаете ли какво? Дявол е много упорит. Дявол е много упорит. Нека да бъдем хора. Аз знам, че ние сме сингапурци. Сингапурци се оплакват. Затова те остават. Но ние в Сингапур, ние сме в света, но не сме от света. Амин. Ние не носим този дух на света. Ние хвалим. И след това имаме издигане. Честно, еврейската дума, благодаря ви, свърших. Слава на Господа. Еврейската дума за оплакване е думата лун. Лун. Не на хокенски. Думата лун на иврит е използвана. Много пъти е използвана, знаете ли за какво? Не само за оплакване, много пъти е използвана за оставане през нощта. Този и този пренощува. Този и този пренощува. Този и този прекара нощта, пренощува. Всички са от същата дума лун в Библията. Има различни истории в Библията, където хората са пренощували, останали са през нощта. Думата лун още веднъж е използвана думата лун за оплакване, особено в пустинята. С други думи, Бог казва, че когато минаваш през нощен сезон в живота си, знаеш ли как да останеш по-дълго там? Кой иска да продължава дълго време в нощен сезон? Всички минаваме през нощен сезон. И ние не се чувстваме, нали знаете, нощен сезон не означава буквално през нощта. А е време на тъмен период. Не разбира всичко, което се случва, но благодаря на Бога. Дори псалмиста, който уповава на Господа, казва, че дори и да преминавам през долината на смъртната сянка, той няма да остане, той ще премине. И хората, начинът по който хората остават в нощен сезон е като се оплакват. Те се оплакват и оплакват. И нощният сезон се увеличава. Ние не сме така, нали? Амин. Обърни се към човека до теб. Кажи му нещо хубаво на човека до теб. Намери нещо добро. Хайде. След един час аз съм сигурен, че може да намериш нещо. Добре? Погледнете. Ако е жена ви, по-добре бързо да намериш нещо добро. Амин. Ти имаш много упорита майка. О, какво е качество, упоритост. Халелуя! Слава на Господа! И Господ има. Аз питах Господа да говори на всички вас в областта, където сезона и рема словото за часа. Но Господ продължава да ме връща и да ми казва, това е сезон на хората да бъдат преустановени в Евангелието на благодата. И колкото повече го виждам, толкова повече разбирам, че хората не само го приемат веднъж и след това те го имат. Понеже то е толкова срещу нашата
при естествена човешка плът. Да вярваме в Божията прошка. Да вярваме, че въпреки всичко, знаеш ли, пастор Принц го проповядва и го знаем това от години, но дори и тогава, когато го чувате свежо, нещо, през което сте минавали през миналата седмица, разбирате, че не сте откликнали по библейския начин, по свръхестествения начин, понеже вече не сме естествени хора. Много естествено е да вярваш, че Бог е срещу нас, дори и след като ни е простил всичко. Или откриваме, че как прощаваме на други. Един показател, че не си приел прошката на Бога е на първо място. Нека да ви кажа това. Знаете ли, че вие имате прошката всякога? Библията казва в Ефесяни 1 глава, 6 стих, вярвам, че 6 стих казва, в когото ние имаме изкуплението, сегашно, минало свършено. Ние имаме изкуплението чрез Неговата кръв. Имаме прошката на прощаването на греховете ни според богатствата на Неговата благодат. Опрощаването на греховете ви е според, не от. Ако един милионер ви даде от неговото богатство, това означава, че то може да е 10 000 долара, може да е 1000, може да е 100, но е от богатството му. Разбирате ли го? Гръцката дума е от, но на гръцки е използвана думата според. Това е думата катар. И Библията казва, че ние имаме опрощаването на греховете си според. Това означава, че милионерът ви е благословил според всичко, което той има. Всичко, което той има, е ваше. Това е благословението, което сме получили от Бога. Опрощаването на греховете ни не е такова. Бог не е стиснат. Добре, прощавам ти, но не е такова. То е според всичко, което е Той. Според богатствата на Неговата незаслужена, незаработена благодат. Нали? Хайде, не е от благодатта му, а е според богатствата на благодатта. И имаме тук стиха, в него ние имаме прощаването на грех, изкуплението си чрез кръвта му и опрощаването на греховете ни според богатствата на благодатта му. Виждате ли го? Така че ние имаме учения, в които аз съм израснал, и които разбирам днес, че са грешни, и това е, че ние имаме частично прощаване. С други думи, когато повярваме в Господ Исус Христос, Бог ни прощава от деня, в който сме се родили, до деня, в който приемаме Исус, така че миналите ни грехове са простени. От тук нататък приемаш опрощаване върху даден предмет, основано на случай след случай. С други думи, трябва да хванеш. Ако хванеш себе си грешащ, проблема е, че хората изповядват или хващат себе си. Те изпълняват правилото на Святия Дух, понеже никой не може да те изследва. Дори Давид казва на Бога: изследвай ме, издири ме, Боже, и познай сърцето ми. Изследвай ме, опитай ме. Опитай пътищата ми. Той не казва: опитвам себе си. Изследвам себе си. Ти не си на позиция да се изследваш. Когато претърсваш себе си или изповядваш греховете си, това са обикновено големите грехове, които знаеш. Но ти пропускаш греховете, като този, който пропуснах, оплакването. Знаеш, че оплакването е грях. И това е гнусно за Бога. И този си грях ограби Израел и накара много хора да умрат в пустинята. Това оплакване, роптаене, това е нещо, което ние смятаме, че е естествено и е нормално за нас да се оплакваме. Но други грехове ние вземаме за големи грехове. В зависимост от културата, от къде сте, различни църкви, различни деноминации, имат различни виждания. Така че казва се, че миналите грехове са простени, но бъдещите не са. Не искам да използвам думата минали или бъдещи. Той казва: ние сме. Ние имаме. За кои грехове говориш апостол Павел? За минали или за бъдещи? Исус кога умря? В миналото или в бъдещето? За всички нас, ако си на... Когато Исус умря, то умря за теб и всичките грехове бяха бъдещи. Дори миналите грехове бяха бъдещи. Защо? Защото преди повече от
2000 години, когато той умря. Кръстът е извън времето, както Бог е извън времето. Делото на Исус е извън времето за хора, които живяха в Стария завет, също по целия назад до Адам и също така до времето, когато се изпълнят времената и Сина му се върне. Всички наши грехове са изкупени от Исус. Не само на приграбването. Той отива и след това Бог продължава. Ние не знаем кога. Когато Бог каже достатъчно. Това е края. Но за нас всичките ни грехове са понесени от Исус, от всички минали до грабването. Слава на Господа! Може едно хубаво амин. Така че трябва да живеем в познаването, в утехата, в радостта на Божията любов. Понеже любовта е изразена чрез прошка. Ако обичаш някого, един от най-големите начини е да го накараш да се почувства простен. Някои хора, които обичат без да прощават, това не е любов. Ако обичаш, прощаваш. Пастор Принц, аз говоря за хора, които са близко до вас и ги обичате. Прошката не означава, че трябва да върнеш човека на същата позиция, като, например, ако някой шеф има човек, който краде от сметката му, и вярващия е вярващ, шеф е вярващ, тази болка, тази горчивина разрушава само шефа, не човека. Така че шефа заради себе си по-добре да прости на този човек. Бог не те е направил да функционираш в омраза, огорчение, съжаление и оплакване. Ти не си направен за това. Всичко в теб, в клетките, в тялото ти, в гените ти, всичко това не могат да живеят така, както и колата ти не може да се движи с вода. Амин. И сега има ток. Да, добре, каквото и да е. Не е направена за да действа така. Някои коли са направени с бензин, други. Ти си направен да се движиш от любов, от Божията любов. И тогава любов към другите. Един към друг. Каква е единствената заповед, която Исус ни даде? Да се обичаме един друг, както Той обикна нас. Това е заповедта за вярващия. Защо? Защото е в природата ни да обичаме. Ние сме минали от смърт, живот, понеже обичаме братята си. Пастор Принц, може би аз не съм спасен, защото аз не обичам християните. Аз винаги намирам грешките. Не. Твоята глава намира грешките. Дълбоко в теб, дълбоко в теб. Можеш ли да ги прокълнеш, да ги напсуваш? Дълбоко в тебе. Аз докосвам истинския ти. Ако си новороден, твоята любов е там, в място, където си се новородил. Тя е излята в сърцето ти. Тя е там. Но ти толкова дълго си мислил погрешно и умът ти не се е обновил от Божието Слово, от добро поучение, нямаш правилно вярване, затова ти мислиш, че мразиш, но ти не мразиш. И цялата тая омраза, това огорчение в сърцето ти показва, че не си разбрал прошката на Бога. Бог ти е простил дори за лошата мисъл тази сутрин. Дори докато си се поклонял днес и си имал лоша мисъл, Бог ти е простил вече. И ние живеем в тази съвест, това съзнание. Чувстваш Божията любов. И когато почувстваш Божията любов, нещо чудесно се случва с теб. Аз имах едно послание, което проповядвах. Добри неща се случват на хора, които вярват, че Бог ги обича. Имаше едно семейство в Америка, един пастор и едно семейство, и те живееха в една малка общност, и те имаха една много специална котка, любима на децата и на семейство. Един ден, докато си играли навън, изведнъж котката се е качила на високо дърво и се е заклещила в дърветата. Много високо било, не са имали стълба, с която да стигнат до котката, така че бащата казал: аз ще хвърля едно въже върху клона, където е котката, ще го завържа за колата. Пасторите има такива брилянтни идеи. Той завързал въжето за колата и започнал да дърпа клона, и колкото по-ниско идвал клона, когато котката искал да свали, за да хване котката. И всичките чакали да хване котката. Така че той дърпал с колата и дървото накланило клона, въжето накланило клона и изведнъж пуп! Въжето се изхлузило. И... Добре.
Една седмица по-късно, пастор е ходил на посещение, малка църква било, и е като малко общност било там от християни, и той е ходил да посещава хората си. Нали? И отишъл до една определена къща, влязъл вътре, как сте всички, и дамата, която била вътре, имала малка дъщеричка и дъщерята си играла с неговата котка. Една седмица по-късно. И той не казал нищо, казал само, страхотна котка. Откъде намерихте котката? О, пастора, трябва да чуеш това чудо, което се случи. Дъщеря ми ме преследваше да взема котка. И аз казах, не. И не можем да си позволим да са всички тази бъркотия и храна на котката, но тя продължаваше да ме преследва. И аз си казах, ти вярваш Господ Исус и знаеш, че Той е добър Бог, нали? Защо не се помолиш? Ако Господ ти даде котка, особено от небето, така че детето направило така. Детето се помолило, коленичило и казало, Господи, Татко, Боже, бих искал да имам котка. Моля те, дай ми котка. Знам, че ме обичаш. Благодаря ти, Господи, в името на Исус. Амин. И не след дълго, до градината, от небето, пасторе! Пасторе, от небето! Не те лъжа, пасторе. Една котка влетя и от високо. И аз трябваше... Знаете, че котките могат да падат със стил. Котките и пастор Марк имат стил, нали, когато падат или когато вдигат тежести. И котката падна в градината ни. Пасторе, това е чудо. Амин. Истинска история. Така че казвам ви, когато се чувстваш обичан, Божията любов, когато усещаш Божията любов, добри неща се случват в теб, дори в здравето ти, започваш да бъдеш изцеляван, дори в умственото здраве ставаш разумен и добри неща се случват на теб. Аз го намирам за голяма истина. Дъщеря ми Джесика, когато беше на около 3 години, аз помня още, тя плачеше, имаше някакъв вирус. Заведохме в детската болница, направиха и изследване на кръвта и не можеха да разберат какво й се случва. Върнах я вкъщи, тя продължаваше да реве. И знаете, че това първото ми дете и сърцето ми беше съкрушено. И аз наистина се сблъсках с това преди. И аз се молих и изглеждаше сякаш нищо не се случва. Молих се и нищо не се случва. И тя плачеше от болка. И няма нищо подобно. Като родител, вие знаете, като родител искате да направите нещо. Казах на Уенди, заведи я в стаята и трябва да съм сам, но знам, че е егоистично. Аз искам да се помоля. Отидох в стаята си, затворих вратата и просто плаках пред Господи и казах, повече не мога да понасям как тя плаче. Моля те, Господи, говори ми. И имам нужда да ми кажеш нещо. Сложих Библията си долу, отворих Библията и попаднах на Битие 22. И в Битие 22 се говори за Авраам и Исак. Амин. За жертвата, която Бог каза, дай сина си, любимия си син, вземи сина си, любимия си син, сина, който обичаш, и го принеси в жертва на планината, хълма, който ще ти покажа. И Библията казва, на третия ден той видя мястото отдалече. На иврит Хамаком. По-късно ние знаем, че това е мястото, което беше познато като Яхова Ир, където Бог снабдява всичко и е всъщност мястото на кръста. Това е хълма Голгота. Хълма Мория е висок, колкото Голгота. И Бог каза на Авраам, заведи детето си там и там го принеси в жертва. Но само на третия ден той видя мястото. Така че третия ден е мястото на кръста. Мястото, където Бог стана Яхова Ире. Чрез кръста Той снабдява всичките ни нужди. На първо място ние имаме нужда от спасение, Той го снабди. Той е просто Яхова Ире, Бог, който снабдява и снабдява и снабдява. Амин. И когато го видях, аз видях тази част, за която съм проповядвал през всички години от тогава. Аз видях това,
че аз сега приемам историята, разбирам историята. Виж, Бог говори за своя син, когато каза на Авраам, вземи твоя син, сина, когато обичаш. Бог един ден знаеше, че щеше да вземе сина си, сина, който обича, да принесе сина си на Хамаком, на същото място, където Исус Христос щеше да бъде разпънат. Така че Бог да бъде освободен. Да освободи прошката за всички грехове, да ни благослови с всичко отвъд и всяко нещо, което бихме могли да си помислим или да поискаме. Амин. Така че Господ ми показа, че Исус носеше кръста, както Исак носеше дървата. И тогава попита баща си: татко, виждам дървото, виждам огъня, но татко, Аба, къде е агнето за жертвата? Как е било това за сърцето на Авраам? Той погледна сина си и каза: Бог ще промисли за агнето. Буквално на иврит, Бог ще промисли агне, Бог ще промисли, ще снабди чрез себе си агнето. Понеже Исус щеше да снабди чрез себе си агнето. И всички знаете, че на това място, точно където това е най-високата точка на хълма Мория. И той вдигна ножа си над сина си и Господ го спря и му каза: сега знам, че се страхуваш от мен и че ми се покланяш, понеже не задържа сина си, твоя единствен син. И аз видях, че сега знам, че Бог ме обича, понеже Бог не задържа сина си. Собствения си син. Той го даде от любов към теб и към мен. Амин. Той го предаде свободно, безплатно за нас. И след това Авраам чу, аз съм сигурен, че в разговора той му е показал агнето назад. Когато погледна, той видя овен, уловен за рогата си. Това означава, че не е било малко агънце. Беше един зрял овен с рогове. И това е един овен, който е... И те обикновено, те не могат да се вплетат в храст. И този храст беше пълен с тръни. И пише, че беше уловен. Този овен знаеше какво прави, когато се втурна в тия храсти. Никой овен не прави така. Освен един. Божието агне. И тогава, може да си го представите, Авраам издърпа овена. Много трудно беше, защото роговете му са били оплетени и той трябваше да го изкубне, този овен. И рога му също изкубна какво? Един трънен венец. Амин. И знаете ли нещо? Неговите рога бяха хванали, не тялото му. Той по-късно беше слязан на ултара. Исус беше прободен по-късно на ултара. Но това е абсолютно непорочно Божие агне. И сълзи потекоха от сълзите ми, когато го прочетох. И Бог ми показа това. Аз не пожалих, не задържах сина си, защото те обичам. И моята дъщеря плачеше, аз забравих защо бях отишъл в стаята си да търся Бога за отговор. Аз просто почувствах Божията любов. Когато почувствах Божията любов, сякаш Господ ми каза: погледни. Търсиш плача и го няма. От тогава нататък тя спря да плаче. Тя беше изцелена. До ден днешен тя е изцелена. Амин. И тя стана една млада, красива, прекрасна дама, която изглежда като амин, като двамата. Амин. Така че Бог ми даде Джастин. И сега той е наистина буквално син. Аз започнах отново да уча. Всеки път, когато имам разговор с него, е баща с син. Аз го обичам и го обичам винаги. Нищо, което той прави, не може да промени любовта ми към него. Аз го обичам, понеже е мой син. Когато дам сина си за вас, добре. За грешниците, не.
Хората, които го бият, които го пробожат с спирони, има ли шанс да го дам? Не. Да си върват в ада. И ти... Бог обаче даде сина си не за хора, които се отнасят добре с него, а хора, които го приковаха, които го плюваха в лицето, които го съблякаха гол, подиграваха му се, биха го и го разпънаха накрая. Това е най-злия акт, който се прояви Божията любов. Бог взе най-злия акт, най-злото действие е това, което се случи на кръста. И Бог показа най-великата си любов за вас и за мен, като постави греховете ни върху сина си. Амин. И стана най-великото свидетелство на любовта. Когато виждаме кръста, това е символ на любовта. Амин. Не мислите за това, че е най-злото действие на човечеството, но любов. Амин. Амин. Нещо добро се случва в теб или чрез теб и около теб, когато усещаш Божията любов. Джон Уесли, основателя на методизма, той казва това. Много интересен цитат. Ще е добре за вас да го запомните този цитат. Той е велик Божи човек и той знае какво казва. Той казва това. Божията любов е най-силното от всички средства на здраве и дълголетие. Божията любов, той не каза средство, инструмент. Той не каза мощни инструменти, а че е най-мощният от всички средства, инструменти. Дали е лекарство, операция, храна, диета, тренировка, от всички тях. Божията любов е най-силното средство за здраве и дълголетие. Амин. Амин. Искам да споделя с вас много набързо тази красива история, която се случи в Капернаум. Ние сме били там, точно на това място, в този дом. И това се случи в Лука, 5 глава. И се казва, че в един определен ден той получаваше и имаше за едно нещо. Имаше други чудеса, които се случиха в Стария Завет, но нито един прокажен не беше очистен. Може да си мислите за Нееман, който беше прокажен. Всъщност, нямаше човешки инструмент. Той беше му казано да отиде в реката, Йордан, да се потопи 7 пъти и той излезе и тялото му беше чисто, като на малко бебе. По някой път аз изговарям това обещание за себе си. Кожата ми да бъде свежа, като на бебе. Амин, слава на Бог. Няма значение това, за което вярваш. Може да ми се подиграваш, ако искаш. Но това е красиво нещо. Ако Бог го направи за него, той е възрастен човек и да бъде капитан, може би е бил на доста години и въпреки това кожата му стана като... Аз вярвам, че ако хората в Стария Завет, ние хората в Новия Завет имаме по-добри обещания, както и да е, искам да кажа, че той беше изчистен, но никой не го докосна. Бог няма да позволи славата му да отиде за никой човек. Никой не беше изцелен по този начин. Но също в Библията е казано, както и в юдейския устен закон, че Месията, като дойде, ще изцели, ще очисти проказата. Добре? Много интересно. Въпреки, че има изцеление, той беше очистен, не изцелен. Понеже проказата е картина за греха. Така че имаше един прокажен преди тази история, който каза: Господи, ако искаш, може да му очистиш. И къде се случи това? Около планината на добродетелите. И ако погледнете на хълма на добродетелите, всичките казват, че сочи към Капернаум, където се случи тази история. Така че той очисти прокажения. И въпреки, че има различни
свидетелства, може би няколко дни, но Лука, историите в Лука не са хронологически, както в Марк. В Лука има различен дизайн. Има истории, които са случили през месеци или години, но той ги поставя една до друга, за да ни научи на урок. Както историята за Захей и богатия млад началник. Помните ли? Една до друга. Но не са се случили хронологически. Следвате ли ме? Хронологически е днес, утре, следващия час, следващия момент. Хронологически. Но тук не е хронологически, но са поставени, за да може да получим духовна истина. Особено, когато има сравнение и контраст. С мен ли сте? И причината, поради която тези фарисеи и законоучители не дошли от всяко село на Галилея, дошли са от различни места, понеже мястото, където Исус извърши чудото, е близо до Капернаум. И Капернаум е бил доста интензивен град. Управляван от римляните, но много заед, много ангажиран. И може би няколко дни са минали преди това изцеление да се случи. Така че Исус беше там. И те дойдоха, за да го проверят, да го изпитат. Има хора, които идват на църква, за да ни проверят. Най-добрият начин да дойдеш на църква, в присъствието на Бога, не е да дойдеш, за да даваш, но да дойдеш да получаваш. Амин. Понеже поставя себе си на място, където Бог става благословение, понеже е по-добре да даваш, отколкото да получаваш. Да, истина е, когато се отнася за един друг взаимоотношение между нас, по-благословено да даваш, отколкото да получаваш, но когато става въпрос за Бог и теб, е по-благословено да получаваш, отколкото да даваш. Давид каза веднъж: какво ще дам на Господа за всичките добрини, които ми е дал? С други думи, какъв е най-добрият отклик на Бога за всички блага, които ми е дал? Давид, човек, който беше по Божието сърце, който знаеше, познаваше пулса на сърцето на Бога и мислеше с Божите мисли много често. Дори, въпреки че се провали няколко пъти, единственият човек, за когото Бог каза, е по моето сърце. Какво да дам на Бог за всички добрини, които ми е дал? Аз ще взема чашата на спасението. Вау! Начинът, по който казва благодаря на Бога, е да вземе нещо от Него. И след това взимаш още от Бога. Това означава ли, че Бог се чувства като Бог? Или искаш да си като Марта, която беше толкова заета да се опитва да снабдява нуждите на Исус, да храни Исус и неговия антураж, когато дойдоха в дома й. Тогава, че когато Исус дойде в дома ти, какво правиш? Най-добрият отклик и не правилно според нашите човешки маниери или каквото и ние се мислим, че е правилно възоснова на културата. Божията култура трябва да бъде най-важната за нас. Когато идваме при Бога, Той идва в дома ти, оставяш всичко и сядаш, за да получаваш. Марта не го направи. Тя беше заета да помага на Исус. Но другата сестра, Мария, беше там, седеше в краката на Исус, така че тази, която се опитваше да снабдява нуждите на Исус, се стресира. Защо? Никаква работа, която можеш да направиш, няма да те постави на място да угодиш на Бога, но да го задоволиш, да го удовлетвориш, да се задоволиш. Тя беше празна. Колкото повече се опитваше, колкото повече работеше, тя беше празна. Тя дойде ядосана и каза: Господи, не те ли е грижа, че сестра ми остави сама да служа в кухнята, така че обвини Господи и обвини сестра си. Виждате ли как идва оплакването, роптаенето? Беше родено от много дела и усилия. Много интересно е, че в Библията, ако погледнете думата зло, е думата понерос. Като в притчата, когато царя каза: ти зли слуго, думата зъл е думата понерос. Ако изследвате думата понерос, първите определения на гръцки за думата зло е думата пълен с тежък труд, пълен с дела. Пълен с тежък труд, когато си пълен с трудене, с дела и всичко това, Бог го нарича зло. Амин. Думата понерос, най-често използваната дума за зло,
В Новия Завет първото определение е пълен с труд, трудности. Това се случи. Сърцето й беше пълно с труд. И в ума си, може би, тя помисли, Бог ще му бъде угоден с тия трудове. Тя не дойде да получава, дойде за да дава на Исус. Но това е срещу природата й. Всъщност, когато някой идва в дома ти, ти снабдяваш, ти отиваш в кухнята. Тапао. За да приготвиш храна. Обаждаш се. Искаш да промотира нещо. Обадете ми се. Обаждаш се на хора, които карат храна, които разнасят храна. Грабваш храната, предаваш я на кенгуру, за да ти я достави. Амин. И си сигурен, че ще дойде в дома ти. Свържете се с мен. Ще го сложим в фонда за сградата. Винаги има фонд за сградата. Продължайте да идвате. Защо го казах? Нещо ще се случи. Както и да е. Добре. Помнете тази дума. Пълен с труд. Пълен с трудности. Пълнерос. Зло. Така. Тя дойде да се оплаква на Господа. Обвини Господа, оплака се от Господа. Не те ли е грижа, че сестра ми... Същите думи от нашата уста. Не те ли е грижа, понеже всичко това се случва. Проверете сърцето си, преди сърцето ви да е пълно с досада, защото е пълно с грижи, с трудове. Опитваш се да правиш това, докато другата сестра си почиваше. И някои хора не харесват проповядването на пастор Принц за почивката. Ти просто произвеждаш мързеливи християни. Виж, пастор Марк мързелив ли е? Когато има свободно време, той се усмихва. Амин. Отива в фитнеса. Божите хора работят, но не мислят, че работят. Дори усърдно работят. Амин. Сестрата беше долу и почиваше и получаваше Словото му. Гледаше го в красотата му. С открито лице гледаме славата на Господа и тя приемаше и получаваше. Тя е единствената, която не се появява на Възкресението. Тя носеше благоухание, за да помаже тялото, не възкресеното тяло. Всички други седяха в неверие. Той каза, че ще възкръсне на третия ден, но те не повярваха, както някои от вас не вярват в посланието на третия ден. Деня на Възкресението. Те не повярваха. Затова те донесоха тия благоухания. Те не повярваха. Благоухание за какво? Но сестрата Мария не беше там. Другата има 4-5 Марии в Библията. Амин. И тя не беше там. Мария от Витания не беше там, понеже беше в краката, но тя го чу да казва. И по-късно, 3 глави по-късно, ние имаме историята за нея, която идва да помаже тялото му. Аз бих казал няколко дни по-късно, тя дойде да помаже тялото му. И Исус каза, тя го направи, за да ме приготви за погребението ми. И помазанието, което беше върху Исус, беше много силно. Беше не като всички химии, които ви прилагат в ароматерапията, които са понякога път много опасни. Това беше чисто и аромата оставаше. Дори когато измиеш, се потопиш в митве и съдове за умиване, тя мирише. Тя беше единствената, която помаза Исус. Тези, които дойдоха сутринта, нямаха този шанс. Господ те прави да правиш правилното нещо на правилното време. Не мислете, че няма труд. Има правилен труд на правилното време, когато Бог те води. И това прославя Господа. Амин. Нейното сърце не беше пълно с труд. Тя дойде, за да получава. Затова идваме на църква, нали? За да почиваме и да
получаваме. Това не означава, че не служим. Всички ние служим. Дори отвън има хора, които служат. Амин. Има много области за служене. Но ти служиш като израз на това, че Бог първо ти е дал. Аз го харесвам това отново и отново. Вие ще ме чувате да казвам. Той ви дава дара, за да служи с него и след това те награждава, когато използваш дара, който вече ти е дал Той. Искате ли да го кажа пак? Той първо ти дава дар, след това, когато ти си верен да използваш дара, има хора, които използват. Когато си верен да използваш дара, който първо ти е дал, Той те награждава. И неговата възнаграждение е много практично. Не мисли за духовни възнаграждения само. Господ е много практичен. Когато рибарите нямаха риба, те казаха цяла нощ ловуваме и нямаше нищо. Исус взе лодката им, за да проповяда. Как ги възнагради? И той изтеглиха мрежи пълни с риба, които щяха да потопат лодката. Рибарите говорят един на друго. Вие, риби, умрете, аз ще ви ям. Говорех на Джастин оня ден. Когато ходиш на риба, не слагаш пържени картофки като стръв. Не, той харесва пържени картофки. Трябва да мислиш какво харесва другия човек. Тази риба харесва какво? Черви. Ти харесваш ли черви? Не, той не харесва черви. Но трябва да мислиш за това. За рибата трябва да мислиш. Амин. И така дявола се опитва да ти сложи примамка. Той знае какво харесваш. Амин. Амин. Виж областите, които харесваш, които се радваш. Няма нищо лошо в тях. Но това са областите, където дявола може да те хване. Амин. Така че тя получаваше от Господа. Изгледа сякаш няма да го свършим това днес. Няма значение. Ние имаме цялото време. Господ знае от какво се нуждаете за всяка служба. Амин. Господ знае от какво се нуждаеш. Но е важна историята. Както и да е. Те всички бяха там. Защо? Да получават ли? Те бяха там за да дадат нещо. Но пастор е чудесно. Те бяха там за да дават критика. Законоучителите и фарисеите, не е ли удивително, че много често законоучителите, които познават закона много добре, те знаят закона на Моисей. Фарисеите са хора, които се гордеят. Това са фарисеи и законоучители. Законоучители дошли от всяко село на Галилея, Юдея и Иерусалим. Дойдоха, за да го проверят. Не дойдоха да получават. Но за съжаление за тях, за съжаление, когато дойдоха в присъствието, силата на Господа беше там, за да изцелява. Дойдоха на място, където сила от Господа беше с Него, за да изцелява. И включително и фарисеите, и законоучителите. Но те дойдоха по този начин. На езика на тялото това какво е? Аз не приемам. Няма да си отворя ръцете. И така. Не сякаш... Айде, дай ми най-доброто от теб, проповеднико. Дойдоха по този начин. Носа нагоре, дойдоха не да получават и сила от Господа беше и този човек имаше рак. Този човек има друга болест. Този човек има сърдечно заболяване. Но фарисеите бяха така и сила от Господа беше да изцелява. Но те не можеха да получават. Понеже не дойдоха да получават, нали? Те дойдоха, за да дават критика, оплакване. Но Божията сила беше там, за да изцелява. Бог не каза, фарисеите са там, не може да дойде силата. Не. Затова изцелението от Бога е по благодат. Амин. Той никога не квалифицира никой за изцеление.
освен ако имат нужда от изцеление. Нека да продължим. И ето едни мъже донесоха на постелка един човек, който беше парализиран. И се опитаха да го внесат вътре и да го сложат пред него. Но понеже не намериха откъде да го внесат вътре, това са добри приятели. В друго Евангелие се казват 4 добри. Всички те 4-мата го донесоха и заради множеството се качиха на покрива. Имаше много хора и не можеха да влязат. А Исус беше вътре, плюс фарисеите и всички те взеха тия хубавите места. Нали? Те бяха там. Ако си тук, за да откриеш грешка, фарисеите и законниците, бихте казали, излезте, нека хора с нужда да влязат. Амин. Но те бяха напълнили място и тогава тези приятели не намериха откъде да го внесат вътре заради множествата, се качиха на покрива. Ако видите един израелски дом, те са направени от листа. Амин. И кал. Кал и листа. Клони. Върби. Кал. Лесно е да ги махнеш, като изсъхнат. И те през керемидите го спуснаха с постелката на средата пред Исус. А той, като видя вярата им, чия вяра видя той? Вярата им. Им каза, човече, прощават ти се греховете. Той каза на човека, който беше спуснат, но той видя тяхната вяра. Те дойдоха да дават или да получават? Те дойдоха да получават. И Исус видя вярата им. Те дойдоха да получат. И те спуснаха приятела си. Ако бяха се усъмнили в Исус, ако се бяха оплакали от Исус, ако не му даваха почет като на Божий син или на изцелител, Месията, те нямаше да спуснат приятели си пред Исус. За тях беше въпрос на живот. Аз трябва да дойда при Исус. Аз знам кой е Той. Има сила за живот и смърт в езика. Исус каза, греховете, прощават ти се греховете. Какво каза на човека? Прощават ти се греховете. Човече, прощават ти се греховете. Какви грехове? Не е твоя работа. Един грях? Греховете са простени. Разбираш ли, човек? Минали ли и бъдещи, Господи? Какво ще кажеш за бъдещите ми? Не, греховете са простени, означава простени са. Всеки грях. Човека не се съмняваше. Той знаеше къде е. Тогава книжниците и фарисеите започнаха да се питат, като казват, кой е този, който благохулства? Кой може да прощава грехове, освен единствено Бог? Но когато Исус разбра мислите им, каза в отговор, какво размишлявате в сърцата си? Харесва ми друго Евангелие, когато Исус в духа си разбра. Аз мисля, че ние не можем да го свършим това. Трябва да ви пусна да си ходите. Искам да ви говоря за получаване и за въпрос. Като Божие дете ти имаш приемане, разбиране в сърцето си. Те търсиха причина в Марка или 2 глава, или в Матей. Има същата история, която Исус в духа си разбра, че те си задаваха въпрос. Исус също си задава. И той има разум също. Но какво търсиш първо? Те толкова бяха заети да търсят причина, да търсят, че не можеха да получават. Исус разбра в духа си, кой е този? Те са прави. Кой може да прощава грехове, освен Бог? Кой е този човек, според вас? Но те видяха ли го като Бог? Не. Но когато Исус разбра мислите им, каза в отговор. Той разбра мислите им. Исус им каза, какво размишлявате в сърцата си? Кое е по-лесно да кажа, прощават ти се греховете или стани и ходи? Нека да ви задам въпрос. Кое е по-лесно да се каже, прощават ти се греховете или стани и ходи? Кое е по-лесно? Кое е по-лесно? Прощават ти се греховете, нали? Защо? Защото е невидимо от човеците. Но стани и ходи е видимо от човеците. Добре? Той показа чудото на прошката, като първо извърши чудото
Той ги накара да разберат. Той не прости първо, но той ги накара да разберат това чудо на прошката, като им даде чудото на изцелението. Какво могат да направят фарисеите? Вече те не можеха да освободят този човек от хватката на парализата, както от вината. Всичко, от което можеха да правят оплакване. Кой може да прощава греховете? Само Бог може. Но Исус каза, всъщност, да прощаваш, греховете са простени за всеки да го каже. Защо? Защото не можеш да го видиш. Но аз ще ви демонстрирам истините, които показват, че са простени греховете. Като направя нещо, което е видимо. Стани и ходи. Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, каза на паралитика, казвам ти, стани, вдигни постелката си и си оди у дома. И веднага той стана пред тях. Това означава какво? Каквото каза, че Исус, греховете са простени, е реално. И това ни казва нещо. Когато си простен от греховете си, изцеление следва. Проблемът е, че не вярваш всъщност, че греховете ти са простени. Амин. Амин. Така че Исус каза, кое е по-лесно да казва? Прощават ти се греховете, понеже невидимо. Но аз ще ви покажа нещо видимо, за да ви покажа, че се е случило невидимото. Причината да може да стане и да ходи е защото знае, че греховете му са простени. И те всички се смаяха и славяха Бога. И изпълнени със страх казваха, днес видяхме пречудни неща. Пречудни неща. За хората са пречудни, за Бог не. И времето ми свърши. Дайте славата и почита и силата на Господа, на Исус. Благословени ли сте? Всъщност, това беше моята интродукция, въведение. Искам да ви поканя отново, но е толкова важно да повярвате, че сте простени. Имаше човек в Матей 18 глава, който беше... Той имаше дълг, огромен дълг. Казва се, че милиони долари дължеше на царя, които не можеше да плати. Царят каза, знаете ли, той и цялото му семейство нека да бъдат поробени. Исус каза, нека този човек да отиде в затвора. Цялото му семейство, докато не изплати всичко. И човека каза, моля те, царю, дай ми време. Бъди търпелив с мене. Ще платя всичко. Мислите ли, че можеше да плати милиони долари? Разбира се, че не. Библията казва, че царят беше задвижен от умиление и му прости всичко. Кажете всичко. Този човек, Библията казва, веднага, Исус сподели историята, веднага той излезе и откри някой, който му дължеше колко, в превода се казва, $1000. Само $1000. Той дължеше на царя милиони и всичките му бяха простени. Но той веднага отиде да открие някой, който му дължеше, човека, който беше простен, откри някой, който му дължеше $1000, хвана го и му каза, плати ми всичко, което ми дължиш. И знаете ли какво каза човека? С почти същите думи. Моля те, дай ми време и аз ще ти се отплатя. Той каза никакъв начин и го хвърли в тъмницата. В уния времена. Той го хвърли в затвора. Добре, хората го видяха. Те видяха колко простен беше той. И те се оплакаха на царя. Исус разказва тази история. И царя беше ядосан и го извика отново. И царя му каза, простих ти всичко. Само защото ме помоли. И понеже се смилих за тебе. Не можа ли да имаш милост към твоя съсед, ближен? И царя заповяда да бъде хвърлен на мъчителите. И кои са мъчителите? Високо кръвно налягане, някакви болести. Той го постави в тази област. Умствено напрежение, мъчители. И той, докато плати всичко. Нека да ви задам въпрос. Когато този човек беше простен от грех от царя, мислите ли, че се радваше и разчиташе на своето опрощаване? И мислите ли, че той се върне и каза, хора, елате, нека да празнуваме. Знаете ли какво? Ние имаме добър цар. Мислите ли, че той разчиташе на прошката си и се радваше в прошката си, говореше за прошката си, проповядаше за прошката си?
Имаше ли добра вест за добрия характер на царя? Мисля, не. В ума му знаете ли какво си мислеше? Ако той ми дължи тези $1000, аз ще мога да платя на царя моите милиони. С други думи, той никога не се радваше на опрощаването си. Сякаш не беше простен. Това е причината да има много непростителност в църквата. И има хора, които критикуват тая проповед, не знаейки, че сърцето им е пълно с непростителност дори към мен, който проповядвам тази проповед. И това са добрите вести, които света очаква. И това е начинът, по който да обичаме един друг, както аз ви обикнах. Ако аз знам, че съм получил толкова много любов, аз ви давам любов. Ние обичаме, защото Той ни обича първо. Ние прощаваме, защото първо Той ни прости. Прощавайте си един на друг, както Бог е простил в Христос на вас. Прости на този човек. Ако е твой работник, ако е съгрешил, не го поставя на място на доверие. Ако го уволни, не му се обажда пак, но в сърцето си трябва да му прости. Но в лични взаимоотношения ние прощаваме и ние ги възстановяваме на място на близост, разбира се. И в Божието семейство е същото. С ли сте все още? Не дайте да държите непростителност. Непростителността е като да направите отрова за някой, който мразите и след това да изпиете сам. Вижте тая картина. Той човек си е щастлив. Ако следващия месец отидеш, той ще отиде да си гледа мача, но ти ще умреш, защото ти си този, който е с огорчението. Не си заслужава, но той не го заслужава. Когато Бог те прости, ти заслужаваше ли? Искам първо той да се покае за всичко и тогава ще му простя. Ти покая ли се за всичко? Божията добрина те води към покаяние. Приемай я. Приемай я. Амин. Всяка глава наведена, всички очи затворени на това място. Ако никога не сте приемали Исус Христос като личен Господ и Спасител, това е целта, заради която споделих, че Христос дойде да умре на този кръст, на хълма Голгота, където понесе греховете ви и моите, където Божия гняв и тази пълнота на гняв падна върху него, докато изчерпа всеки дълг, всяка капка на Божия гняв заради греховете ни. И Бог вече не е ядосан на тебе, защото целият му гняв свърши на кръста за греховете ни. Нашите грехове бяха понесени, бъдещи, миналите, всички бяха понесени в тялото на Исус на кръста и, приятелю мой, чрез Него аз ти проповядвам прощаването на твоите грехове. Ще го приемеш ли? И на третия ден Бог заяви, че сина му е Месията, Божия син, като го възкреси от мъртвите, свидетелствайки, че делото, което той свърши, е завършено. Греховете ти са простени. Ако го вярваш, моли се с мен сега. Кажи от сърце: Небесни Татко. Кажи: Небесни Татко, аз вярвам, че Исус Христос умря на кръста за всичките ми грехове. Аз вярвам, че Исус възкръсна от мъртвите като свидетелство, че всички грехове са ми премахнати. Аз заявявам с устата си, понеже вярвам със сърцето си, че Исус Христос е мой Господ и мой Спасител. Благодаря ти, Татко, в името на Исус. Амин. Слава на Господа. Изправете се на крака, църква. Приятели, ако си се молил с тази молитва, моля те, отиди в фоайето и на всички места, където те го наричат места за връзка, на местата за връзка, за да се свържеш на тия места за свръзка и им кажи, че си се молил с тази молитва. Моля те, отиди и им кажи, че си се молил с тази молитва да приемеш Исус, понеже имаме един подарък точно за теб. И това ще ме накара да се зарадвам, че си спасен днес.
Амин. И ние знаем, че има хора, които са изцелени. Вдигнете ръце навсякъде тук. Слава на Господа. Господа ви благослови с благословенията на Отец Авраам, благословенията на Второзаконие 28. Особено аз виждам в духа, че много от вас са преживяли благословение, което влиза, благословение, което излизат. Дали е бизнес или пътешествие, Бог казва, не се притесняй, където да отиваш, ти си благословен. И Господ да те опази, да те запази, да те защити теб и любимите ти тази седмица от всяка опасност и зло и от всички сили на мрака. Господ да усияе с лицето си над теб, да ти даде благоволение с хора навсякъде, където отиваш и врати на възможности да ти бъдат отворени и тези, които не са добри за теб, да бъдат затворени. Господ да издигне лицето си над тебе и да ти даде и на любимите ти чудесен шалом, благоденстващ и изцелителен мир. В името на Исус. Амин. Благословени сте. Слава на Господа. Ще се видим отново.